Здравейте, аз съм Крис. Днес ще направим една тренировка на открито, като аз ще ви държа лапите и вие съответно пускате ударите, които ви казвам. Започваме с ляв, десен и ляво круше. И след това ще надграждаме нагоре. Така. Ляв, десен, ляво круше. Това е комбинацията, която трябва да дадем. И сега сте вие. Горе гарда. Ляв, десен, ляво круше. И пак. Ляв, десен, ляво круше. Въртиме. Ляв, десен, ляво круше. Движение. Ляв, десен, ляво круше. Следете ме постоянно. Ляв, десен, ляво круше. Леко забързваме комбинацията. Пак. И последно. Така. Сега от тази комбинация ляв, десен, ляво круше надграждаме още два удара. След ляв, десен, ляво круше минаваме отдолу и бия. Круше, прав. Което изглежда по този начин. Ляв, десен, ляво круше. Пускам моето круше. Излизаме. Круше, прав. Айде пак. Ляв, десен, ляво круше. Отдолу, круше, прав. Следите ме. Ляв, десен, ляво круше. Отдолу, круше, прав. Движиме се. И пак. Забързваме леко. И пак. И последно. Така. Сега от тук добавяме още два удара. Ляв, десен, ляво круше, минавам отдолу, круше, прав, отстрани, прав, круше. Показвам още веднъж. И сега сте вие. Ляв, десен, ляво круше, отдолу, круше, прав, страни, прав, круше. И пак. Ляв, десен, круше. Минавам отдолу, круше, прав, страни, прав, круше. И малко по-бързо. Движение. И забързваме. И последно. Това е цялата комбинация. Надявам се да ви е харесала и до скоро.